Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Елена Пенева, тук сме с Дидо Насими. Какво гледа, какво ти беше интересно до сега? Румънец и Янчев най-вече. Какво точно в тяхното изказване и така? Еми, всъщност много интересни работи има въобще. Гледахме Алекс Тодоров, който записа нашия албум 6 и успя да го смеси за 3 безсънни и много трагични за него нощи, които ние висяхме на главата и пиехме и му казахме какво да правим. Ама той каза, между другото, че колкото по-добра е бандата, толкова по-малко време. Явно сте се оправили добре. Ами не, това беше просто крайния срок, защото на следващия ден имахме полет наобратно. Какво, освен това, вчера слушахме много интересни неща. Общо взето, за един човек, който се занимава с музика, има безкрайно полезни неща. И за продуциране, и за това, въобще за... Това, което в България много не го обичаме, да се разбива на различни части и различни функции. Тоест всеки си знае място в една организация да прави точно това, което му е отредено. Кой продуцира D2? Да работи стройно. В момента се самопродуцираме, но така с оглед на многото европейски фестивали, които свириме, се надяваме скоро това да се промени. И Рик Рубин да ни почука на вратата. Не ли си избрах? Еми да, или Елвис, не знам. Добре, вие сега в групата, като продуцирате сами... И? Като се продуцирате сами, има ли всеки някакви неща, които отговаря по отношение на организацията в групата, извън музикалната организация? Аз отговарям за пиенето. Мисля, че всички отговаряте за това. Ами всеки композира от нас и аз, и Митко, и Сашо сме така... Свириме и композираме, и обичаме да правим парчета и... Просто накрая се събираме и виждаме кое ни кефи в една идея, доразвиваме и така, общо взето сме мускетари в това отношение, но виж вече в менеджерските, за сега Митака е с най-сериозни позиции. Време си.